И здравейте хора, аз съм Преслав. Аз съм Светослав! И днеска ще си пишем с кучето. Това е една браузър игра, пишете в Google част с кучето и ви излиза. Така, да го питаме, да сменим езика. Как се... Каса. После го пита дали има гадже. Кучето се чуди дали... Не. Кучето се чуди дали на как е наред. Си. Казваш. Абе. Кучето е бездомно куче. Чета жици и си няма име. Чети на глас, Преско. Каква порода си? Кучето мълчи. Помяр? Кучето гледа как замислено това дете май се опитва да комуникира нещо. Това куче е доста тъпо. Не бе. Кучето е бот. Кучето е бот. Го пита има ли гадже. Как имаш нещо на носа? Какво имам на носа? Не знам. Той знае. Кучето налива на как и налива чаша Кока-Кола. Това куче е доста тъпо. Кристиано Роналдо. Гарет Бейл. О, ей! Готиното е, че веднага отговаря. Да, например, не чака. Кой да ме напише, не?
че куша. Така. И хора, аз сега играя на таблета ми на Clash Royale. И за сега върви играта много добре. Спряме клипа за малко. И съди хора, че спряхме клипа, но майка ми влезе в стаята и ни мрънкаше. И стигнахме до нали ти все много знаеш. Да, знам. Хайде да сменим темата. Кажи нещо интересно, за което да говорим. Напиши му, няма. Ко? Моля те. Как? Хайде да ме оставиш по тренинга. Я да видя нещо. Имаме едно куче в стаята, може да го чувате. Той е много сладичко. Значи кучето е тъжно. Пишете в коментарите дали играете Clash Royale. И пишете в коментарите на какви други игри да играем, защото може да играем на други игри. Може на Clash Royale, на каквото искате. Каквито игри кажете, така ще играем. И мисля да спираме клипа. Абонирайте се, дайте палец нагоре и пишете в коментарите на кои игри да играем. Чао, чао!